Ето хора, добре дошли на канала Моето добро село. Аз съм Анти и сега ето тези сливи, които ги виждате, са паднали от това зад мене дърво. И сега имам два гощеници. Това са майка ми и моето братче. Ето и ги, те са тука. И след това ще помагаме за сливите. И сега, вижте какво сме взели. Лопата и гребло. Чували и лопата и ръкавици. И сега, днеска ще чистиме цялото поле от сливи. Ето сега ще ви го кажа близко. Е това ще чистим. Е това. Така че, ако ви харесва видеото, оставете лайк. И сега, и ще видите шорт видео, което сме качили, когато сме готови. Така че, от мен чао, абонирайте се за канала и оставете лайк. Чао!